Може ли разногласията да се решават без грубости? Били ли сте наранявани някога? Преживявали ли сте някакъв вид тормоз? Прилагал ли си тормоз? Би ли игнорирал агресията? Би ли реагирал, ако си свидетел на агресия? Бихте ли отговорили на агресията с агресия? Били ли сте неразбирани? Днес ще си поговорим за насилието и тормоза. Въпреки работата на многото институции, насилието и тормоза продължават да се увеличават. Ще попитаме няколко младежа, защо насилието и тормоза продължават. Знаеш ли защо днес носим розово? Защото изразяваме съпричастността си против насилието и хората, които са пострадали от насилие, като по този начин показваме, че ние сме против него и то не трябва да бъде толерирано. Срещала ли си насилие? Мисля, че всеки един от нас се сблъсква с насилие и то не само в училищната страна, което е среда, който е един от най-големите проблеми на нашето общество, но някакси ние свикваме да го неглижираме. Не, никога не съм била жертва на насилие. Да, за жалост, по време на учебните годините ми в училище, понеже вече съм студент, съм бил потърпевш от насилие, вербално и физически дори се е стигало. Не е приятно чувство и не го пожелавам на никого. Срещала съм се с насилие не толкова физически, колкото психически и вербално. Била съм свидетел и на вербално, и на физическо насилие над мои съученици и приятели. Бил ли си жертва на тормоз? Ти, твой приятел, познат? Да, аз съм била обект на насилие, мои познати приятели и съм била срещала в училище. Да, лично съм виждал мои приятели и познати, които са били жертва на насилие. Смяташ, че ще би реагирал по различен начин за теб или твой приятел? Всеки път е различно според ситуацията и според начина на насилие. Просто трябва да се сподели на доверен възрастен, доверен приятел и по някакъв начин да се потърси помощ. Със сигурност бих била съпричастна. Не знам дали бих се намесила пряко, но бих потърсила помощ. Може би за решаването на проблема. Със сигурност, ако някой близък около мен бива жертва на насилие, ще реагирам бурно и силно се надявам, че ще мога да предотвратя и да направя каквото може, но вярвам, че чрез диалог трябва да се действа, а не чрез да се отговаря на агресия с агресия. Смятам, че насилието не трябва да се дели на близки и непознати хора и трябва да се третира на време и да се взимат всякакви мерки. Защо насилието и тормоза нарастват? Мисля, че по-скоро в момента си мислим, че нарастват, тъй като хората в момента се учим да говорим за тях. Тоест някакси тези ситуации са си били абсолютно същите като бройки, но ние сме решавали да не ги сигнализираме. Примерът на младите хора са хора, които нямат ясна ценностна система, хора, които пропагандират някакви идеологии и е необходимо да има по-добри примери в нашето общество. Не си говорим или все повече гледаме колко сме различни, или се опитваме да бъдем някакви хора, които не сме, вместо да се придържаме към това, което ни идва отвътре, това, което наистина ни се прави, просто за да влезем в някакви рамки. Може би защото различията между хората нарастват и сме забравили толерантността и всъщност, че всичко може да се реши чрез диалог по някакъв начин. Забравили сме да комуникираме един с друг. Защото има една несигурност в хората, която идва от цялостната обстановка, която в момента е в държавата, а и като цяло в света. И тази несигурност избива по един или друг начин. За съжаление, при много хора избива като насилие. Познавам казуси на училищата, които са казвали, че тормоз в съответното училище не съществува, няма такъв проблем и отричат проблема, затварят си очите. А всъщност, ако се потърси и се опита да се получи някакво решение на този проблем, ще излязат много такива случаи, ще се види повече, че има тормоз и малко или много ще се даде гласност на проблема. Според мен, с развитието в всички сфери в нашето общество, става много по-лесно да бъдеш тормозен и да бъдеш тормозещия. И без да те хванат и без да има някакви последствия. До голяма степен влияят социалните мрежи и за това как най-вече младите се оформяме в тях, защото
нашето мнение и мислене са базирани на това какво виждаме в социалните мрежи. Какво е решението според теб? Да говорим, да не се страхуваме и да знаем, че когато споделим, ще бъдем подкрепени. Първо да си говорим и да показваме повече и повече различни примери за това, че ако ти не изглеждаш по един начин или не се държиш по един начин, това не те прави смотан, това не, да си различен е готино и всъщност това, че имаме някакви, че сме уникални по своя начин, трябва да наблягаме на него и да го приемаме с по-отворени обятия. Тук си е вече ценностната система на всеки един и аз смятам, че идва от родителите, от семейството, как те си възпитават децата и ако израснат добри граждани и разбиращи към останалите, ще е добре. Първо да погледнем към себе си, защото тормоза според мен произлиза от нещо, което си е нещо лично наше като проблем. В смисъл, ако ние упражняваме тормоза, първо трябва да погледнем към себе си, дали няма някакъв проблем, който може би трябва да решим или да споделим. За хората, които изпитват или са изпитвали тормоз, може би да се осмелят да кажат на някой, да споделят, да потърсят помощ, а някой, който го вижда отстрани като наблюдател, просто да се намеси и да се опита да поговори с единия и с другия човек по някакъв начин, за да може да се реши проблема. Безспорно, насилието и тормоза пораждат още насилие и тормоз. Мълчанието и отказът да признаем това, което извършваме, изпитваме или наблюдаваме, само създава пропасти. Пропасти, на които колкото повече обръщаме гръб, толкова по-трудно ще ни бъде да преодолеем. Пътят на разбирателството и диалога води до изграждане на пълноценно сътрудничество, чрез което можем да оценим и уважаваме достоинството и качествата на всеки един от нас. Създава истински, искрени и отговорни взаимоотношения, от които имаме нужда, за да се справим с предизвикателствата във времето, в което живеем.